Да се представите. Здравейте, аз съм Роси от 11 Б клас. Аз съм момче от 11 Ж. От колко време сте заедно? Не знам. Добре, май 6 месеца. 6 месеца? Да. Какво е чувството да сте в един клас или в едно училище? Ми е удобно, винаги знам къде е, какво прави. Следима. Аз се следя. Общо взето представа. Кога за пръв път си казахте, че се обичате? Ме изтървах се, аз без да искам и то стана много сериозно. Аз реших, че е на сериозно и то. Какво си помислихте, когато за първи път срещнахте него, нея? Цялото моето училище не е. Какво да си помисля, изобщо не го забелязвах. Отговаря ли той и тя на типа ви? Да. Да. Какво обичате най-много в него, нея? Коя е неговата нейна черта, която ви кара да се усмихвате? Какво обичам най-много? Обичам усмивката и усмивката и може би ме кара да се усмихвам и аз. Аз обичам да като се лигави, ме разсмива много често. Всеки път. Кой е вреден малък навик бихте променили от другия? Да не ходя по дискотеки. Но той е голям и вреден навик. Да не пуши. Да не мириш на цигари, по възможност. Ако можете да опишете другия с 3 думи, какви биха били те? Ти си първо. Да знам. Меченце. 3 думи. Красива, лигава и злобна, може би. Да, злобна. Определено. Колко време е продължило най-дългото ви скарване? 2 години. 2 дена. 2 дена. Имате ли любим филм или песен? Азисти за мен са само секс, любим филм, Friends with Benefits. Не са ни това любимите. Нямаме любим филм. Любима песен може би Асаф, Авидан, One Day. А любимо място за среща? Пред нас да не вървим много. Да. И пред нас също, в квартала Здраве. Ако се чудите къде е.